Здравейте отново! Изненадата! Мисля, че доста добре се получи. Много е различно. Роклята голямата, после разделена на части, огромната пола, долната част. А сега какво виждате? Една различна дама с нов, актуален, вече не бих казал за този нашия сезон, но защо не за друг сезон, тоалет. Гъщеризон с горна част, която би могла да се носи евентуално и отделно с тези тук драпери отпред. Една чудесна възможност да изглеждате по-различно. Повярвайте ми, от всяка рокля или нещо, което не ви е полезно и смятате, че нищо не може да излезе, то се получава. Факт, но спорим. Ето и доказателството.